Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно у Вали. Аз съм Валя и днес искам да ви предложа да направим няколко плодови плота, с които може да украсите и празничната си маса, а може и да разтоварите след като си съберете вече след празника на масата. Погледнете колко слънчево и красиво изглеждат и за тези плодови плода трябва само да се здобием с няколко вида плодове. Може да купите като за празник и малко по-екзотични плодове, може да купите най-обикновените плодове и съчетавайки ги помежду си ще получите много-много интересни варианти. Може да вложите собствена фантазия, да направите нещо повече от това, което аз ви предлагам. Днес аз само споделям няколко варианта, може да ги обогатявате, а може би ви ги правите и по-добре от мене. Под... Подгответе си големи подноси или чинии, кръгли, правоъгълни и започваме. Първо ще бъде кръгло плато и в началото използвам портокал, режа го на 4 и всяка една четвъртинка на още 3 части. Ето по този начин нарязвам портокала и за моето плато на мен ми отидоха тук два портокала и половина. Нареждам всичките по кръг парченца портокали. Лекичко дори ги давам по-назад. Сега следва ябълката. Ние имаме домашни ябълки, но избирайки в магазина ябълките, вземете червени, зелени, жълти, да са различни цветове деля пак на 4 части и всяка четвъртинка режа ето на такива клинчета. В едната страна виждате по-широки и подострени в другата страна, за да можем вече да обикаляме по-лесно слагайки ябълките между портукалите с острата страна навътре към чинийката. И редувайте парченцата зелена, жълта, червена ябълка, за да стане по-шарено и по-красиво платото в чинията. По този начин сме подготвили вече ябълката с портокала. Между другото, ябълките наредени между портокалите не почерняват. Сега следват мандаринките, обелвам три мандаринки, махам ципети и разделям също на парченца всяка една мандаринка. За предпочитане мандаринките да са без семки. И вижте по какъв начин подпирам всяка една ябълчица с парченца мандаринки. Ето такова слънчеце се получава. Сега използвам една райска ябълка, която режа отново първо на 4 и всяка четвъртинка още два пъти разрязвам да си получат три парченца от една четвъртинка. И чак след като съм разрязала райската ябълка, тогава вече махам е тази дръжчица, И след като я примахна, вече може да в среда -то на нашто плодового салата и райската яблоко сяду дойде ред и на банана. Банана просто режа на кръгчета и с тези кръгчета отново ще заобикалям ето така по кръг, по край мандаринките, нареждам и парченца банан. Може да ползвате и други плодчета, казах влагаете влагайте повече фантазия, с просто показвам един примерен вариант. Следва кивито, две бройки кивита. Обелях ги, първо ги реже на 4 части и всяка една част още на половинка и се получават ето такива красиви зелени дълги парченца. Тези също разполагам като цвети по край Рай, райската ябълка в чинията и последно вече разполагам малко зранца грозди. Готова е Първата чиния с плодове преминаваме към втората. Отново взимам кръгла голяма плоска чиния, нареждам банани. Ето така, като кръст в крайчетата слагам парченца мандарина. И сега във всеки един сектор, който е оформен от бананите, слагам различни плодове. Нарязала съм хапки от портокал и съм наместила малко грозди между портокаловите хапки. И сега ще използваме един по-екзотичен плод. Това е личи. Ако не сте го пробвали, съветвам да го пробвате. Много е вкусен, но има доста твърда коричка, като шишарка е. Лекичко трябва да отрежете коричката, кули... само мъничко и след това той много лесно са бели. Ето така, като яичце, можем до половината да го обелим и отново да наредим в единия от секторите на нашата чиния. И в последния сектор съм наредила парченца райска ябълка и киви, които съм ги нарязала пак е така на надлъжни парченца и сега слагаме и последният плод тук ще използвам един интересен плод това е карамбола наричат го също така звезден плод защото разрязвайки напречно този плод получаваме много красиви звездички аз оформям от карамболата една малка елхичка вижте каква красота си получава А този этот экзотичен плод в средата на это может досложить да элхичка от нарязана зелена круша, например, слагами И последната топчица на верхана нашта элхичка. И с това довышвам и втората плодова салата или плодов плату за нашта трапеза. И сега мы третий третия вариант. Тука дополнительно ще използвам нар, Което ето го, по този начин го беля. Между другото, в канала имам и специално видео, в което подробно показвам как лесно да обелите нара. И тук сега просто набързо повтарям и ви показвам как обработвам нара, чинията ми с плодове, третата чиния вече е готова. Там просто съм наредила на редове всичките плодове. Само последно ще добавя и нара. Ето, погледнете поръсвам всичко с нар за красота, защото нара винаги украсява всичките наши ястия, тъй като прилича на скъпоценни камъни. Поръсвам последната чиния с нар. Ето така изглежда. Не съм ви показвала тук подробности, но мисля, че си личи. и как я нарядена в тазе, вслед наточения. А сам нарядила освен нара, райская яблоко, отнову личи, карамбола, след това, киви и грозди. Това са моите предложения днес за вас, приятели. Този път, долу в описанието под видеото, няма да ви описвам продуктите и плодовете. Мисля, че всичко се вижда от самото видео, пък ви можете да използвате и много-много други плодове, може да смените едните плодове с други. Така че този път аз само ще ви поканя отново на моя канал. Заповядайте и се абонирайте за канала Вкусно Ували, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Също така гледайте и старите ми видео, има над хиляда рецепти на канала Вкусно Ували. Оставяйте вашите коментари, лайкови, предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Казвам ви благодаря, че отново избрахте да гледате моя канал, благодаря, че отново избрахте моя рецепта. Казвам ви също така за много години, пожелавам ви много здраве и до скоро, до нови интересни рецепти и до нови вкусни срещи!